това видео ще ви покажем как да проведете вашата видеоконсултация. В момента, в който дойде датата и часът за провеждане на вашата видеоконсултация, или сте логнат в системата, виждате следното съобщение: вашия ред за консултация дойде, моля влезте. През бутона вход стартирате вашата видеоконсултация, при което се стартира видеоекран. След като лекарът влезе, започва да тече вашето време. Както казахме, видеоконсултацията продължава около 10 минути с опция за удължаване по преценка на вашия лекар. Докато тече вашата видеоконсултация, имате възможност да премените на цял екран. Също така имате чат на живо с вашия лекар, в който можете да напишете някакво съобщение. След края на всяка консултация имате възможност да оцените доколко сте останали доволни от консултанта в скала от 1 до 10, маркирайки звездичките под снимката на консултанта. Че искате да оставите подробна обратна връзка за вашата консултация, може да изберете бутона "Да", при което платформата ви прехвърля към формата за попълване на подробна обратна връзка. До 24 часа след приключване на вашата видеоконсултация, в вашият архив, който е страницата "Моето здраве", можете да влезете и да видите обобщение на информацията, която е споделена между вас и вашия консултант по време на видеоконсултацията. Изглежда по този начин, оформена като амбулаторен лист с полета анамнеза, статус, преглед, диагноза, терапия и ако има някакви добавени документи или снимки в хода на консултацията. Същата информация получавате и на вашия имейл, с който сте регистриран в платформата на Web Съветник.